стигна се, че пуснахме чуковете, гърмеш супер много и те направиха това с ДПС. Супер лично го приех. Първо, защото цяло лято преди да се случи това, аз ходих по протестите. Първото мое участие в Bedroom трябваше да е Fire и Murder Boys. И аз звъннах на Сашо и му казах така и така, аз това участие не искам да го правим. Приятел ли си? Сам така съм разбрал с Боби и с Марсо. Смисъл, значи ние с Марсо сме се запознали примерно 2013-2014 някъде. Ага. Той имаше тогава повече песни от мен. Аз имах само една. Той имаше няколко от първите му вече беше. В смисъл, знаеха го хората, че прави рап. Да. И се запознахме на Muay Thai. Той идваше на Muay Thai. Тренирахме заедно и 2014 изкарахме един летен Muay Thai лагер в Лозенец заедно. И оттам се запознаваме с Марсо, а в последствие се запознах с Бобката покрай, мисля, че беше покрай Савата от БКС, да. Понеже правиха или не помня, Боби ли ме запозна с него, но някакъв от... Не мога да си помня в момента точно къде, но 2018 ли е било, кога е било, или 17-та. Тогава се запознах с Боби и понеже той е в Манастирски ливади, аз съм в Иван Вазов и сме близо, нали, един до друг. И се сдушихме с него много и почнахме, той има питбул, едно куче, и с Демон, с кучето му, звънка ми при онда. И аз тренирам, нали, на стадиона там в хардкора и той ми звъни, вика, ла, разходяме кучето. И си правихме такива вечерни разходки, обиколки. През това време също и с МБТ. Реално те правиха партията Murder Boys и МБТ. Точно така. И аз понеже се познавам, нали, с МБТ, се познавам и, и с тях от 2014. Те тогава още правиха такива музики, деца ги слушаха в колите. Да. Не се пускаха, нали, онлайн. И реално тръгнах по техни партията като подгряващ. Да. И в един момент имаше, те си имаха някакви конфликти, нали, там с и с Савата имаха от БКС и с такова. И аз тогава усетих, че трябва по някакъв начин да си се отделя. Защото имаше някакви партита, в които аз тогава избрах да ходя с на Best Kept Secret на партията. Mm-hmm. Те скараха нещо с Сава. И Боби, нали, ми вика, избери нас, нали, или това. И аз викам, брат, аз съм сам, нямам родители. Бачкам в магазин, тогава бачках в Русиньова, в един спортен магазин от 12 часови смени. И викам, когато някой ме викне, нали, да си представя музиката, аз отивам като 0-2. Аз му казах, викам, аз не съм Murder Boys, нито съм БКС, нито съм нещо друго, нали. Аз съм си 0-2. Да. И когато има някъде професионален ангажимент, аз отивам да си го изпълня. Искам да сме точни, нали, но това си е професионален ангажимент. Аз трябва да плата сметките, трябва да се погрижа за баба ми и така нататък. И тогава малко така се разделиха пътищата и се събрахме пак покрай чукове. Марсо ми драсна едно съобщение. Страшно парче. Да, и вика да направим песен. Събрахме се в студиото, направихме чукове, стана брутален хит. Преди чукове обаче. Преди от чукове нещо, интервю ли ти гледах, не си спомням какво беше, но си спомням, там казваш, много се радвам за успехите на моите приятели Боби, Марсо, МБТ и тако. Да. Мисля, те бяха по-успешни. Да. И това беше след като, след МБП. Точно. Да, да. Беше след това. И тогава го гледах това нещо. Обима не помня къде е било. И си викам, браво това момче. И веднага след това, аз вярвам в тези неща, и веднага след това видях, че нещата започнаха да се получават. Пак ти казвам, те се получавали винаги, просто станаха по-мащабни. Аз винаги това нещо много съм го поддържал. Реално това са моменти, в които аз им бях техен фен. Да. И на Мърда, и на МБТ, и на реално другите хора, с които тогава сме ходили по участие и така нататък, и на диджеите, с които сме били, аз съм им бил фен. И не съм го криял, докато в България има едно такова нещо, дето ти се кефиш на някой. Точно така, за това беше различно. Обаче някакси, когато си в компания или когато е публично, те е срам да кажеш, че да, си фен на някой. Да, затова казвам, че беше различно. Беше вкъщи мога да си го слушаш, ама нали, да не му галя егото твърде много. Докато за мен това е глупо, в смисъл. Ако чувстваш нещо, трябва да си го кажеш. И аз наистина съм го чувствал и съм се радвал за тях.
Защото, нали, ти казвам, с бобката си да. Обикаляме тогава по разходки и по такова. И той ми каза, сега ще направим еди какво си е и що си и го правят. И аз го виждам, че го правят и се кефя. Аз тогава виждах, т.е. исках всички да сме заедно. Да. Впоследствие разбрах, че е много трудно това да стане. И е почти, почти невъзможно. Стигна се, че пуснахме чуковете, гърмеше супер много. И те направиха това с ДПС. Е, те. И те, защото те застанаха двамата за това нещо. Според мен, аз не знам, де, понеже не съм ги питал за тия неща. По-скоро Марсо реши да направи нещо. Боби, просто какво да се противи против него или как да се обяви против него? Просто каза, окей, брадър. Въпросът е, че застана. Понеже не съм запознат с историята. Застана, в смисъл и на плаката, и на видеото беше с него. А аз тия неща ги приемам супер, супер лично го приех. Първо, защото цяло лято преди да се случи това, аз ходих по протестите. Братовчет ми лежа... Ето е връзката. Да. Братовчет ми лежа 72-ка в ГМ-то, заключиха го на протестите. Да, супер тегави, нали, такива семейни събития имах, които бяха свързани точно с тия партии. Да. И аз съм против тях. А попитали ги? И естествено, мисъл, Марсо тогава ми писа, говорихме си, нали, имахме разговор и тогава трябваше да имаме участие с тях в Bedroom. Първото мое участие в Bedroom трябваше да е Fire и Murder Boys. И аз звъннах на Сашо и му казах така и така, с това участие не искам да го правим. Просто не... Излизането на сцена в момента с тях е легитимиран, дори да не... Защото много хора, примерно, ще кажа тайна, нали, това си е техен избор и такова. Но ако аз изляза с тях на сцена, легитимирам това нещо, което те искат да направят политически. Нищо, че не съм афиширал и не съм казал да, гласувайте, нали. Самия факт, че излизам, аз го легитимирам. И това са си мои възгледи, в които аз си вярвам и си ги поддържам. И тогава му звъннах на Боби и му написах едно голямо съобщение, в което си излях, нали, всичко, което си чувствам и казах така и така. Вие сте решили да го правите това нещо. Няма да ви съдя, няма да ви храня, няма да ви праша. Тогава всички тръгнаха да го използват това нещо. И почнаха дисове, мемета, колажи и така нататък. И аз им казах, мъжки момчета сме, по някакъв начин ни е пътя заедно, ни се е пресичал винаги от началото. Няма по никакъв начин да тръгна сега да ви храня и да на ваш гръб, нали, да тръгна да правя, когато сте уязвими. Точно, защото те тогава бяха уязвими. Да, беше лесно. Да, и беше лесно. И много хора наскачаха. Е, тия са, които си ги хейтят отпреди това. Да. И аз казах, не съм съгласен. И за мене е истински и мъжко да ви кажа, че не съм съгласен. Но на вас. На вас, да. А не да ви да ходя да ви говоря, нали, зад гърба на хората и да изляза с вас на сцена, да спра, че нищо няма. Ама зад гърба да ходи, да говорят тия, нали, деца, ДПС и такова. Да. И му казах на Боби, ваше е решението, не съм съгласен. Всичко най... Мога да ти го покажа после. Всичко най-добро, викам, ви пожелавам. Не ви желая абсолютно нищо лошо, но просто не мога да продължим да работим заедно заради това нещо. Чисто професионално няма как. Тепо как? Видяхме се с Боби след това, може би една седмица по-късно, защото си разхождам кучето по центъра и често се засичаме с него. Обясних му ги нещата, той ме разбра. И ме разбра точно заради това, защото аз съм искрен. Защото не съм тръгнал да ги храня, не съм тръгнал да им използвам, нали, слабия момент и да искам да изличам някакви дивиденти. Просто той знае моите виждания и така нататък. И му казах просто това нещо, няма как да го подкрепя. Хубаво, разбрахте. Да, в смисъл, очи в очи сме си го изговорили. След това е сега, тук се виждахме наскоро с Боби. Кул сме, няма абсолютно никакъв някакво напрежение. Да. Аз исках просто да кажа, че ми направи добро впечатление, когато си бил в по-ниска позиция, да кажеш, че се радваш за приятелите. Да. Та история изобщо нямах идея за нея. Да. Но хубава история, хубава я разказа. Да. Надявам се така да е бил. Да, защото много хора, смисъл, те хората са видяли, нали, че нямаме след това нещо, нали, контакти, много често ме питат. Аз не съм бил толкова вътре. И те ме питат хората с много от тях с желанието да кажа нещо срещу тях, развиш? Да. Защото тук хората искат това нещо.
Аз няма как да го кажа, защото ние сме от началото по някакъв начин заедно. И аз съм окал и на Боби, викам, нищо лошо не ви желая, просто пътя по някакъв, в някакъв момент се разделя. И според мен това е отгоре навигирано по някакъв начин. След това, да, точно след нея.